На мен ми се иска да поговорим за поликистозните яйчници, тъй като доста жени страдат от тях. Какви са първите симптоми на синдрома на поликистозните яйчници и кога е препоръчително жената да потърси консултация с гинеколог? Поликистозният овариален синдром е хронично комплексно заболяване, сравнително широко разпространено. Основният симптом, който води пациентката при нас, гинеколозите, е това, че самите менструални цикли стават нерегулярни или изведнъж спират без да има някаква органична причина, т.е. някаква кистозна формация или образование на матката, или пък бременност. На фона на това ехографски ние откриваме в областта на яйчниците множество кисти. В учебниците ги описват като броеница под самия кортекс, т.е. кората, в самата сърцевина на яйчника, под самата кора. И реално при снемане на анамнеза, т.е. разговор с пациентката, след като установим реално това, че менструациите са станали твърде нерегулярни, се назначават допълнително хормонални изследвания, като от водещо значение са нивата на свободния тестостерон, който е мъжкият полхормон, но разбира се в малки количества го има и в женският организъм. При поликистозния овариален синдром нивата често са завишени. Заедно с това се изследват фоликулостимулиращ хормон или известен още като ФСХ, лутеинизиращ хормон известен като ЛХ, ТСХ, тестостерон, както казах, тироид стимулиращ хормон или ТСХ, дехидроепиандростерон сулфат, пролактин и естрадиол. Също много важен момент е, че пациентките, които страдат от състоянието, са предразположени към покачване на телесното тегло, макар и да водят един по-разумен, адекватен хранителен режим. Поради тази причина е уместно да се изследва така наречения орален глюкозотолерантен тест да бъде извършен. Трикратно се изследва кръвната захар след обременяване с глюкоза, изследват се и стойностите на инсулин и съответно след това осъществяваме консултация и с ендокринолог. И на база на всичко това, което е получено от образни изследвания, анамнеза, плюс лабораторни изследвания, поставяме екзактна диагноза, адекватно лечение и трябва начинът на живот на пациентката да се промени, за да имаме благополучен резултат от всичко, което правим. Благодарим за изчерпателният отговор.